Бионик! Разтегли го като дъвка или го разкъсай. Направи го на топка и гледай как скача до тавана. Усуквай, смесвай, нови цветове създай. Фигури си направи и ги унищожи. Хич не му мисли, водна бомба сътвори. Това е Бионик! И това далеч не е всичко. Той никога не изсъхва. Многоцветен е, безвреден е и не цапа. Променя цвета си на топло и охо! В тъмното си свети. Като сладолед се разтапя и ви подарява много часове забава. Това е Бионик! Той е като жив. Готини неща от Chipotoys.